Здравейте! Днес ще ви покажа моите 10 стикита. От снощи ми дадоха 6 стикита. 6 стикита и ще ги покажа. Ето тук ми седят. Но имам една повторка. И тъй като не знаех къде да си я сложих ето това. Жълтичкото. То не е там. Така. Сега ще ги изваждам и ще ги покажа. Първо, ето това. От Испания. Там не знам какво. Ето го. Има си свирки. Така. И ще ги редим. Така, както ви казах, повторката ми от Русия. Ето, ще подаря на моята братовчетка. Така. Ето. Отзад. Така. Третото ми е. Ето това от Румъния. Което е много сладко. И аз го много харесвам. Така. Четвъртото ми е ето това. От Хърватия. Защо не се вижда? Хърватия. Така. Другото ми е бяло от Швейцария. Ето. Така. Другото е много готино, което аз исках много да ми се падне и ми се падна. И Португалия иска. Но тя не ми се падна. Уелс. Хайде де. Ето му е шапката. Като на тинейджър. Така. И ето това бяха 6 ми стикита. Пак ще ги покажа, ако трябва. Ето. Уелс. Хърватия. Швейцария. Румъния. Испания. И Русия. Така. И ще ви покажа другите ми 4 стикита. Вие сте ги виждали в миналия ми клип. Но нищо, пак ще ги покажа, за да са двойка с другите. Така. Пак повторката от Русия. Аз имам една повторка от Русия. Така. Унгария. Така. Купата. И Албания. Това бяха моите 4 стикита. Ето ги. Не се виждат много добре. Така. Сега почваме да ги редиме. Румъния. И аз ще ги наредя, става ли? Само ще паузирам да ги наредя. Продължаваме клипа и ето ги наредени
Така, това бяха моите стикита. И ето е топката. Ето зад стикис. И ето е лепката. И както ви казах, вчера ходихме в Lidl и пазарувахме 83 лева и ми дадоха 5 стиките и една жена ми даде още едно стики, но то ми беше повторката Русия. И вече са ми 10, още едно на 1 юни, може би или на 2, или ако не са свършили на 5. Ако не са се свършили всички, може на 7 да ходим и да ми купят още стиките. Надявам се, че на 1 или на 2 пак ще ми купят и на 7. Ако не са се свършили. Ето, чао! Приятен ден!